Потому что... Править пе. Ти си напиши в коя кола, какво трябва да имаш. Кой ще не е пе? Нищо не вкарам. Коя кола да имам, ако съм много никой не знам. Как си да поедам, какво си? Не бори, трябва да бъдам капа. Ама, какво си си пишем? Ама, да не ти е. Всяки не готови ли от царя? Аз какво бомбам? Слагай гумите от царя и стягай. Живо, може ли да покажа инструмента? Ето го. С това подавахме цял скоростен етап газ. Ето го къде. Малко мотора, ако трябва нашко, скрика ще натиснем скоростта по тези свърчен. Ще натиснем скоростта по тези свърчен. А? Силни, взе, сега кара ли там? Да, и карай! Ah, ese 4, sì. Ese 4, lui è perfetto. Ci sono gomme per anche se sono iniziate, ci sono gomme, giusto? Sì, sì. Facciamo le prove speciali, a Batac le cambiamo di nuovo. Налево по вона. Да видим сте въпреки. 17 ключ. 17. Така се прави. Име. Много добра е. Забърете чак. Да, на спонсора. Вземе пистолет и нещата. Шо не карахте ние да ги питам? Това да вземе купата. Къде да караме към пачист? Ще да вземе купата. Ала ще ти дам 10 купи. Добре. Виж пред камера ми казваш. Да. Цял емоционал панел. 10 купи ще ти дам. Това е долу носача на шалин на ебото. Никой не подскочи като вас. Къде се? Където са предните две лани? Да види какво е. Гледа ти под колаш, нареди ги на змята, лега да ти да. Обратно, да, как пак? Обратно, как пак? Коя трябва да ходи? Какво си не мога изварям? Давай! Пак! Пак! Пак!
Ya önemli değil, arkamız 2,5 dakika ama olsun abi ya. Yani burada 10 dakika bile versek sağ ol. Продолжение следует...